Здравейте хора, започваме с новият епизод на Head Soccer. В смисъл няма да правя поредица, просто някакви епизоди. Няма да си правя поредица, защото вече съм почнал да се развивам. Ще видите сега ето този имам. Този са стрелите извънземно, други нямам. Ето. Колко са тия герои, бе? Искам да видя. България има, между другото. Ще играя Survival, защото отдавна не съм играл. Аз всъщност и не съм. О, тук Хондус. Да знаете, че не съм много добър на тази игра. Не. Както ви казах, не съм много добър на тази игра и той не би се играл. Го! Бил го! Бил го! Ехе! Така. Не, защото не го... О! Бих го отново! На Survival трябва да вкарам просто един гол и това е всичко. Ще видя до кой ранг ще стигна. Така. Този е доста лесен. О, той е ли? Доста лесно за сега. Така. На 5. Майко, маймуната. Маймуната не е много лесна. Но все пак я би. Дано да стигна до 10. Не е защото. О! За пръв път го бия този. Поне на Survival. Вече доста пъти съм го бил. О, испанец ли? Не? Не. Не. Го. Yes. Испанеца. 8 рунд. Ау. Само още двама да бият това, кой е? О, този лесен горе-долу. Това между другото е... Дарт Вейдър. Поне аз така му викам. О, голващия. Но... Между другото на Survival много се планирам да не ме победат. 10 рунд за пръв път стигам до 10. Не мога да повярвам. Ой, ще си имам каска. О. Между другото, може да си бутаме каските. След като си направим пауър или нещо друго. О, биго! Yes! И му отключих неговата каска. Да видим докъде ще стигна. Гол! Вижте, просто пауъра е... Гол. Yes. Фу. Добре. Гол. Yes, бе. Така, 12 вече. Играм с същия герой. Как го прецаках.
това е моят. Много е трудно да го вардиш този пауър. О! О! Как? Що? Гол, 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 няма шанс. Езве. Така. О, вампира. Айде гол. Още един. Охо, това мина като на Бразилия. За пръв път стигам до толкова, явно като снимам клипове. О, не, тиквата. Дано да не ми прави пауъра му. Ох. Сега добре. Това не е добре. О, айде пауъра ми. О, прави си пауъра. Ама аз го прицаках, защото му вкарах гол. Кой е това? Ето го българина. Не, не, българин, моля те. О, българин по принцип е доста силен. Има и Angry Birds, който също е доста силен. Така. 16-та. О, не, Русия. О! Даша по някой път не е много добро решение. Поне ще му махна каската. О, право му неговия. Не, много съм тук. Бегай, бегай. Тук един приятел ми пише. Не му обръщайте внимание. О, детето. Говорим за една игра. С стикери. От Кока-Кола, ако сте чували. На детето пауъра доста му е гаден, ама аз си го спасих, защото съм много добър в колички. Хайде го! С кой имат съм? 18-ти. Трябва да стигна до 20-ти. О, бутнах моя. Как бе? Хайде, 1-0. Не 1-0, просто един говец съм вкарал, който трябва. О, виждам пауъра, какъв е гад. Уоу, вкарах му от пауъра. Чилито, от пауъра на чилито. Така, о, това е първият герой, японеца. Не. Не, японец, верно. Препоръчвам ви играта, ако нямате проблем да се ядосвате доста. Защото има доста силни, които ви ядосват. Защото не мога ги биете. О, сега ще игра също 20-тия. Кой е той? О, робота. Има два робота, между другото. Един як робот и този. Айде гол. О, прецака си пауъра. Айде гол. Ама за него. О, не!
О, та съм про. Айде гол. Yes, бе. О, спечелих още една. Да видим докъде ще стигна. Много също минута. Аре, мама. Ще му пара просто... Какъв смисъл. О, ядосал го. Да, могат да се ядосват героите. Маймуната най-вече. Айде гол. Гол, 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 гол. Тук трябва да му вкарам 3. Не. Айде втория. Айде още един гол само начало. Айде, не свършвай. Водих го. Гол. За първ път стигам до толкова далече. До кой ранг ли съм? Между другото, на Survival има ранкове. Биго. Също 23, да. Не мога да повярвам, че стигнах до толкова далече. Опа, малко ти я вкарах тази топка. Съжалявам, нали, за това с приятеля ми. Не, защо? Как ме избута гадно? Не. О, не. О, ес. Айде я свалям. Не, няма да го бия този вече. Не, поне със сигурност. Как бе? Смотания даш. Хайде. Той за пръв път не игра също него, между другото. И заради това не съм му свикнал. Добре, защо се поместих така? Би ме. Това е доста добър ранг D. Моят приятел, който току-що е писан смисъл. Ето тук съм F. Между другото D е по-добро. Защото са при SS ранг. Вместо това да е от мен за сега. За да спечелите този герой трябва да биете 12 човека на аркада. Аз между другото съм стигнал, този съм го бил, а този не съм. 12 човека на аркада и печелите другия герой. Другите герои съм ги спечелил от турнамент. А извънземното го печелите след като ви пъкне едно и вие трябва да го ударите с топката, след това да го победите. Може така да си почетете какво се прави, как да почете герои и да, довиждане.